И здравейте, тук пацан. Е, от 2.4.2 в това видео ще покажа как да си оправите лага на целия компютър. Въобще не е на целия компютър. Аз го правя само заради Майнкрафт. Не знам дали се отнася за целия компютър. Така. За начало ще почнем с ето това. Мисля, че всички знаят какво е. Не, никой не знае какво е това. И за да се появи, дискате Ctrl Alt Delete, там де се изключва уж компютъра. И след което трябва да ви излезат разни неща. И сега е последното, което е Start Task Manager. Добре. Трябва да ви излезе ето това. Добре. Има разни излишни процеси, които трябва да спрете, за да ви се оправи компютъра. И когато се натовари, не толкова ви е байта. Например. Сега отивам на десктопа, на компютър. Properties. Нали, цъкате с десен бутон, после Properties. И ако мине 230 ГГц, т.е. гигабайта, не гигабайта, ми до 2, над, ако стане 230, над 230, ето това тук, то ето това, и започвам много да ви цепи. Да, в принцип стигам до 1.40, да те изключи излишния процес. Например, препоръчително е да не сте с включен Skype, затова когато ако правя клипове на Minecraft, в който участват други хора, снима през телефон. Тоест, телефона ми е Skype. Да. Добре, и другите работи там, програмки, като сега ще махна излишните процеси, виждате, в момента имам 20 гигабайта включен. А не, трябва да минава 2.30. Това в момента е много близо, ако включа Minecraft, ще стане 3 нещо. А това е лошо. Така, процес. Мене, например, да ми трябва PC Speed Booster. Никакъв шанс ми си да го стряма, не мога. Steam. Процес. Етия. WLM Explorer. Никога не ги имахте. Ето това е Bandicam. А това е нещо друго, което... Не. Ми трябва да може да се спре клипа, може да се... Не спре. Clean Master Host Process for Test Hamachi. Извинете, рестартирах го. Рестартирах компютър. Java Update. Така. И приспосадът. А и Firefox. Windows. Да, това е Bandicam, с който снимам. Ето, вижте, стана по-малко и заради Bandicam е дигнат, иначе стана на 1.40. Да включим Minecraft. Това. Добре. Възможно е да има и други излишни процеси. Ето в момента е 2.8 и 10. Подига се, разбира се. Обаче, ако бяхме оставили излишните работи да си работят, ще стигне до 3, което е лошо. И в момента няма да ми цъпи. Но мраз така. Да ме пуска в някоя гадна пещера и там да ме убива. Така. Зареждам и то World и не цепи. По принцип на флат никога не е цепило, затова за да ви покажа. Ще влезе в някой сервер. Е, бутерка. Не го харесвам по сервер, ма трябва да влезе там, защото няма къде. Да, по принцип, не би трябвало да ми цепи сега. На Minecraft, като снимам, ми цепи, да. Значи ми цепи по-малко от преди. И ето. Виждате, не ми цепи толкова много. И на вас не би трябвало да ми цепи. Както и аз знам за видеосетинги, за облаците, с тях много цепи. Ето, не цепи толкова много. Ако го спра, въобще няма да ми цепи. Самия клип го спра.
И добре, клипа беше много малък. Дано да съм ви помогнал. Опа, дано да съм ви помогнал. И до скоро!